Ден преди общественото обсъждане попитахме черпанлии, съгласни ли с предложението главния булевард от Георги Димитров да се преименува на Никола Манев. А съгласни ли сте името на тази улица да бъде променено на името на Никола? Не, аз съм съгласна точно на тази улица живея. Ако съгласна съм, при положение, че всичко, което трябва да се направи, е безплатно. А такова нещо няма. Какво ви притеснява? Най-напред лични документи, шофьорски книжки, документи, натурални актове, абсолютно всякакви документи. Това всичко трябва да се смени, нали? Така, че... Аз не живея тук, нямам мнение по темата. Да, но това е така. Знаете ли за Никола Манев? Да, знам за Никола Манев, но наистина може би ще бъде по-безболезнено за всички да бъде преименувана някаква друга институция или някакъв обект като стадиона. Няма проблеми, да, но просто да бъде безплатно, разбирате ли това? Просто колко хора живеем на тази улица и това всичко трябва да се плаща, разбирате ли? Иначе, принципно... Няма нищо против, няма да, нека да и Никола Манев, никакви проблеми, разбирате ли? Да. Черпан се гордей с Никола Манев, но това ако стане всичко за хората, просто... Ами вижте какво, Георги Димитров, как ви се струва в този град Георги Димитров, което е много противоречива личност, да най-големия булевард да се казва така. Не знам друг град дали има с това име. Има обаче опасения от страна на хората, че ще им излезе много скъпо преименуването. Нищо няма да им излезе скъпо, защото има писмо от МВР, в което е казано, че личните карти няма да се сменят. Не са длъжни да се сменят, нали? Когато им дойде време тогава да се сменят. Единствено за фирмите има малък проблем, които се намират на тази улица, че трябва да си впишат промени в обстоятелството в търговския регистр, което струва 6 лева. Нищо повече. Съгласна съм напълно. Много го обичам и много съжалявам, че случи. Не съм от главната улица, не знам. А знаете ли въобще за предложението? Че има такова предложение? Не. Аз съм учен втори. Не сме чували. Ние живеем на булеварда. От гледна точка на името съм съгласна да се преименова. Обаче от гледна точка на неудобство, което ще създаде с всички документи и други, не съм съгласна. Тоест... Някой казва ли ви, че няма да има проблем с личните карти? Личните карти, а останалите документи, а фирмите, които са на този адрес. Тоест не е само личните карти. От гледна точка на неудобството, което ще бъде създадено... Това означава ли, че завинаги трябва да остане Георги Димитров? Защото винаги ще има неудобство. Не означава, ама това, че някакво име има ли значение? Ако тук 70-80 адреса има и на тези хора им се създаде неудобство, както и ние в случая... И какво трябва да смените? Кое трябва да се смени? Какво трябва да смените вие, ако се промени името на улицата? Ами всички документи, нотариални актове са на този адрес. Аз познавам лекари, чието фирми са на този адрес. За тях няма ли да бъде неудобство? Кажете ми вие. Не, вие ми кажете, аз не съм от тук. Ами аз мисля, че ще създаде неудобство на много хора. По принцип съм съгласна да бъде сменено името, защото нали, нищо, че Георги Димитров е историческа личност и доста спорна. Никола Манев е доста известен художник. Би било добре, ама това пък ще създаде много неудобство на много хора. Такива са доводите на всички черпанлии, изразили несъгласие с промяната на името. Тяхното не е заради финансови причини. Колко ще им струва промяната на документите, която е необходима след смяната на името? Вероятно, повече разяснения ще получат, ако присъстват на общественото обсъждане на 9 ноември от 11 часа в заседателната зала на община Черпан.